правиш? Майка ти умира за секунда, курво! Не блъскай там, бе! Ах, майка ти как умря, зави, бе, букупе! Гледай коста, гледай коста! Професионал драйвер! Да сляза или искаш, бе, курво? Как да пусна малко, бе? Тя дръпни мръчна. Ко спираш там, бе? Спрати колата ли, е? Акумулаторът ти изгасна, курволя, как да е, ба! И Камаро какво, ой, господин, къде? Голе, хуй! Къде е толстата коз, бе? Пряк път, ти да умре, ти казвам! Дърпаща сръча. Не стигаш! Стот! Пир! Курво! Хайде, по-бързо, карай, бе! Тъс кола е направен да се кара с 4, не с 280. Еде, раси! Майка ти да умре! Сега се еба, майка, курво! Блъскаш! Да сега да облъскам! Как ще умре, майка ти! Не те баща ти, той умрял. Махни са, че карам с 680! Хайде, че финала идва, бе, майка, той умре. Лапай ми лайната! Хайде, умря ли? Майка, да работи. Тук трябва да се кара с 180 хиляди. Как му сад успя тът, майка му да умре. Сега така да дъпнем тия курична. Така! Ще умре! Айде, бе! Що ни караш с честен, бе, букука ти, бе, каква е тъс кладеца ми дали случайно? 1 километър до финиша, ама тука ми ближиш хуя! Майка ти ще умре! Хайде! Хайде, бе, майка ти да умре, бе! Курво! До финиш първи! Ко си, Геша? Мой драг.